срок до 60 календарни дни, фирмата, която извършва изкърпването на дупки по улиците в Дупница, трябва да извърши заложените в таз годишния списък дейности по рехабилитация. Работата вече започна, като поетапно ще заработи една група за селата и още една в града. Така с рехабилитацията в общината ще бъдат ангажирани общо три групи от фирмата. Преди да изпратим възлагателното писмо за дейностите, които ще извършват през тази година, комисия, която следи за изкърпването на дупките, направи обиколка по райони, има вече яснота къде какъв обем кръпки има за затваряне, така че след като приключат главните улици, влизаме и в преките второстепенни, за да може там да изкърпим. След като приключат работа, трябва да бъде подновена маркировката по улиците, както и нанесена нова такава по обновените участъци в градската градина. По селата кметовете са подали информация за най-належащите за рехабилитация улици. Ние сме наясно с проблемите в селата и от медиите, и от кметовете на населени места, и комисията също обиколи селските улични мрежи. Приоритет какво ще се изкърпва и какво ще се профилира, защото не всички улици имат асфалтова настилка. Приоритета го определят кметовете на населени места със съдействието на служители от общинска администрация, които ще отговарят за изкърпването на дупки.